Още на първо място де. Толкова много. Е! Не се зачитат залозите. Не, монстъре, монстъре! Абе брат, абе брат! Тука стая вода, това е на късмет. Е, не е на късмет, ама... Айде, аз потънах, то ще ми изгасне колата. Ами карай подстрани ме, брат. Изгасна ми колата. What the fuck? Ау, не! А, вода! А, трети съм, а, втори съм. Да, виж, няма вода. А сега има. Приливи и отливи. Така ли? Да, то... Ужас. Брат, не. Аз нямам... Аз последен и съм... Оле, цапам! Ужас, аз съм последния. Аз нямам шанса ви да стигна. Аз цапнах на водата. Ой! Някакъв пич е тук зад мен. Ох, тая кола не мога да завива. Е, Лили! Аре, стига де! Дай ми буст, дай ми буст, дай! О, и сега ако беше му ударил направо, ще да откачил. Ей, как се завъртя гадно, когато паднах върху него. Добре, аз съм втори. То пичавно е фейнал. Така. Да се надяваме, че сега и то ще фейлне. Тук има дупка. Тук къде? Ха-ха! Yeah, bitch! Yeah, bitch! Кой е първи, а? Уй, спирачка! Брат, набих спирачката на Макс. Далей, още много остава, бе. Още много остава. Ох, то пича зад мен, обаче това ме притеснява. И на кое място си? На първо. Уу! Леле, вода! Добре, пропуснах я. Да на той пича хване. Добре, колата как ми кривна. Така, Майя хвана водата. Имам сега доста добра преднина. И мале как се задържах. Човек, той пича точно. Не! А, добре. Точно по петите ми е. Аз настигам третия. Мале. Виждам те къде си. Леко орайт! Кой зад мен толкова зле? Брат, къв си ти камело, бе? Ох, таква грам не е такава! Маневрична! Фак! Аре, още пет чекпойта, чекай! Ушило настигнах! Четири чекпойта! Три, две! Едно! Да, уж много остава! Оооо, финиша е, бичес! Айлян не записвам с фейскам, защото компа му е твърде слаб и не може да снима с тази програма с фейскама. Къде прати интрото? Виж на... Четири път. На YouTube. Горе, от такова. На YouTube на About има един имейл. На него го прати. Такъв for business inquiries май пише. Да започваме! Два пъти първи, веднъж втори. Монстър е брат! Ще те шибам, бе! Е, баси, как ме шибна направо евала! Ужас, аз направих салто. Видяхте. Странично. Той монстър направо ме изнасили с този камък. Да отиде фада, да отиде. Ох, тос как ме бутна! Мале, как засилвам. А така, монстър е! Падай, брат, да ти е гадно. Айде, нещо буст, няма ли, бе? Дори и да ме бутне... Оооо, леко тука се... Ей! Поракуних се малко аз. Изпотих се! Дем! На кое място си ти? Трето е. А бях на осмо. Кой е зад мен?
камелото, пак ли ти бе, брат? Преди не успя да ме изпревариш, обаче сега... Спирачки! Оооо! Това за мога го направих по-добре от всякога! Аз съм на пета за сега. Аре дай буз бе, брат! Аре това е умряло зенторно бе! Дето не е къстан даже! Дай бе! Втори съм! Монстърче, монстърче, ако не ме беше бутнал от началото, брат! Аз съм четвърти вече. Е, няма, няма. Няма шанс. Аре бе, буст ми трябва, буст, сега, сега. Няма шанс. Няма шанс, нарочно го направи, пус! Ехо, Shadow, ехо. Е, аз съм особено разъм късметлия, факи, брат. Ужас. Как си била? Така. 3, 2, 1. Let's go! Това е на две обиколки, нали знаеш? Не. Леле, пичове, моля ви се научете се да взимате завой, защото ми писа да ме бускат на завоите. Аз те бутнах, ама отзад, така че... Да бе, знам. Ей! Чакай малко, аз се оправям стола, оправям си стола. Абе, стана катастрофа! Монстър е, брат, не съм искал, просто нямаш къде да отида. Не! На коя позиция си? Еми, първа съм за сега. А? Първа съм за сега. Сега ще взема от буста, взимам ти от буста. С монстъра се конкурираме. О, е, брат, обаче не мога да прочета. Късмет нещо чета. Ей, ще направим катастрофата. Ще направим катастрофата, аз ти казвам, че ще направим. Не, ма умни! Ама нямаше къде да мина! Да, нямаше! Еми! Четвърти съм заради тебе. Нямаше къде да мина, бе, човек. Пети! О, сега и аз те бутам и няма откъде да мина. Ма нямаш откъде да мина! Добре, сега и аз няма да има откъде да мина. Еми, какво такова, аз ти казвам, че нямаш откъде ти, ако искаш ми гарвай. И спирачки нямаш ли бе? Пуве! Пак точно зад него! Чакай бе!